Протест пред Съдебната палата в Пловдив. В този час апелативният съд в града гледа на втора инстанция делото срещу бившия полицай Владимир Панайотов. Преди 2 години и 9 месеца на пешеходна пътека в центъра на село Братаница той прегази и уби 7-годишната Моника. За какво наказание настояват близките на убитото дете и какво поиска от съда подсъдимият? Благой Бекриев с отговорите на тези въпроси. Благо, здравей, слушаме те. Добър ден! 6 години затвор. Толкова поискаха родителите на убитата Моника. Бившият полицай Владимир Панайотов днес отново заяви, че съжалява, че е прегазил момиченцето на пешеходна пътека и че е наценил служебните си ангажименти, заради които е бързал със служебния си автомобил в фаталния ден. В началото на годината първата инстанция, Пазарджишкият окръжен съд, му наложи 4 години ефективно, тъй като Панайотов призна изцяло вината си и поиска делото срещу него да се гледа по съкратената процедура. Тъй като има данни, че в качеството му на полицай Панайотов преди трагичния инцидент е заплашил с пистолет момиче и момче, които са разхождали куче в парк. Защитата на пострадалото семейство поиска прокуратурата да докладва този случай. Затова делото ще продължи в 14 часа. Пред съда имаше и протест. За какво настояват жителите на Братаница? Настояваме за максимална ефективна присъда. Не по-малко от 6 години. Болката не отминава, с болката се свиква. Убиват ти детето и справедливост няма. 2 години и 9 месеца вече отминават и няма никакъв резултат. Съгласен съм, че може да се случи на всеки, но поне да беше казал извинявайте, съжалявам, не очаквах и нещо от този род. Нито веднъж не го е направил. Наказание поне 10 години, а не условно 3 години, 4 години и 5 години. Има ли убийство в затвора? Един трябва да бъде осъден. Осъден ефективно, за да може да се спре тази война по пътя. Ако го искаме да спрем,